щом листата пожълтеят и ятата отлетя. Столичани се завърнат и дошла е есента. Значи вече му е време, на сцената излиза той. Но кой е той? Той може да е единичен, а може троен да е той. Той е малък по размери, но помощник е голям. Той живее в шкафа на балкона, но излиза есента. Слагаме в него чушки, тиквички и патлъча. Изпича ги той бързо, часове спестява той. И се разнася в мъгълата онзи чуден аромат, не повтори. А щом падне вън снежеца и задуха вятър зъл, сипваме си по ръкика, вадиме точика, е това е то живот. Той отново си е в шкафа, очаква новият сезон. Чуш купец.